Здравейте, мили хора! Здравейте! Настанете се добре. Настанете се в седнала поза или в легнала поза. Така че да услушате и да осмисляте това, което ще чуете. След това вземете лист и химикал и конспектирайте тази теория, тези знания, защото записаните знания са винаги теория. Моята теория, вашата теория. Дали ще я припознаете? Трябва и да можете, и да знаете, и да го направите. Да припознаете единствено вашето схващане за това, как да живеете вашия собствен живот. А знаете ли, че вече имате достатъчно много умения? Умения, които са ви довели днес, тук и сега, до момента, в който да се настаните на този под хубавичко или на футюйла, или на кревата и да послушате това. Как превръщаме привичките в навик? Нека първо да разберем какво е привичка. Привичка, в моето тълкование, е навик, който е остарял, този, който не е полезен за нашето съществуване. Това е автоматизъм, който е изградил състояние, а състоянието е определено състояние на съществуване. Алгоритъм, който ние винаги следваме, когато бъде създадена обстановка. Обстановка, в която ние попадаме и нашия мозък ни диктува безопасност. Как? Чрез мислите, които все пак можем да контролираме, можем да си ги изберем. Докато емоциите, които са запечатани в съзнанието ни, ще бъде трудна работа, ще ни се упрат. Ще ни се упрат, защото ние сме създали неосъзната компетентност. Това, което ще направим с тези състояния, е да ги трансформираме по същия начин. Така както сме се учили да караме колело, така както сме се учили да се храним, така както сме се научили да правим всичко, което правим без да се замисляме. В началото е било трудно. Само си спомнете, сега докато ме слушате, си спомнете как някога, като съвсем малко дете, нещо е привлякло вниманието ви и това малко нещо се е превърнало в цел. Тялото, което не пази баланс, което не можете да управлявате, все пак следва ръката ви. Вие протягате и си го вземате. И какво правите първо? Вие сте едно малко дете, оглеждате го. Вероятно, веднага ще го сложите в устата си. Много е смешно, нали? Много е смешно. Защото първо трябва да се нахраним. Метафората е очевидна. Най-трудно е да се отучим от това, което сме научили. Да осъзнаем какво е полезно, за да го оставим да съществува. Какво е полезно? Как да определим какво е полезно? Полезно е всичко това, което не ни натоварва, за да вървим напред, свободни и вдъхновени по пътя ни. Кой е нашия път? Нашия път е пътя на развитието. Пътя на това да се чувстваме облегчени,
А ние се чувстваме облегчени само тогава, когато имаме резултат от определено наше действие. Ще се съгласите ли с това? И така, нека да преминем след тази кратка входна тирада. Нека да бъде тирада. Ще използвам най-внимателно думите, които в момента изплуват в съзнанието ми съвсем спонтанно, за да се опитам да определя какво е навик за мен, за да ви предложа да се съгласите с мен или да отхвърлите моето мнение. Но най-важното е, че вие имате свое собствено мнение, което трябва да последвате. За да създадем ритъма, необходимия ритъм, ще ви помоля да подишаме. Защото във въздуха има много мъдрост, а в ритъма, който ще ви предложа, ще намерим една скорост, ще постигнем една скорост, която ще създаде прекрасен хормонален баланс, така че окончанията на нашите нервни клетки да се докоснат чрез медиаторите си и да могат да създадат нова перспектива на едно такова несъзнавано ниво, за което само знаем, ниво, на което реагираме, независимо дали знаем за него, като съществуване, като траектория на действие, като програма. Тези програми не само съществуват, но те определят живота ни. И така, нека да вдишаме и да издишаме. Вдишаме и издишаме няколко пъти спокойно. И в това време, докато го правите, следете струята на вашия дихателен процес. Всичко е процес, всичко се развива. Вдишваме и издишваме. Ние ще дишаме съвсем осъзнато и неосъзнато, като за следващите няколко минути ще използваме едно древно дишане, което зарежда, което наелектризира силно организма, след което ще го постави много аериран, наситен с кислород в едно спокойно състояние, където нашите процеси ще потекат бавно. Ще потекат бавно, така че да ги усетим. Да усетим нашата лява половина на тялото, да усетим нашата дясна половина на тялото. Да констатираме боцкането, да го почистим. Ако не успеем, да му дадем място на такова, което може и трябва да съществува, за да можем да му дадем име, за да може да му дадем уважение, а това да ни оцелости. Дишането, което ще приложим, е много древно и създава нова перспектива и портал към едно ново проглеждане. Нарича се бастрика, но даже и да не го запомните, което не е толкова важно, то се случва така. Вдишваме 2 пъти по-дълго, отколкото издишваме. Ще дишаме така, както ви посоча, като чувате моето дихание. Но ще ви посъветвам всеки да го направи в своя ритъм. След което ще чувате моя глас и ще изпълнявате заявките. Стига да ми имате доверие. Нека да започнем дишането, а то се случва така.
Продължавайте, а аз само ще ви диктувам. Пълнете белия си дроб с въздух, издишайте 2 пъти по-бързо. Вие продължавате. Аз ви съобщавам какво се случва. Може би ще се замаете леко, защото в организма ви постъпва кислород и той е необходим за всички химични реакции. В химията се нарича изгаряне. Продължавайте да дишате. За вас като начало, вероятно, това е много изморително. Продължавайте да дишате. Но повярвайте ми, така можете да дишате с практика и с часове. Въздуха ви носи мъдрост. В този въздух има наситена вибрацията на мъдростите, на много издишани състояния. Тези състояния, за които говорим, те са вибрация. Това е един отговор. Защо подобното привлича подобно? Мили хора, ако ви е страх, ще привличате страх. Ако душата ви е свита, то вие ще продължавате да я свивате, защото при вас ще идват обстоятелства, които да ви притискат. Ето по този начин вие си самосъздавате депресия. Има много чувства, които са като спусъци, като стартови системи, които задействат определени състояния. Това са компетенции, които мозъкът е изградил, когато сте били в негативна позиция, но сте преглъщали по една или по друга причина. Това са като малки капчици масло, които се движат по повърхността на водата. В един момент тези капчици се сливат в едно голямо петно, което се разширява и замъглява вашия простор. Не можете да видите светлината. Той е изплувало над водата, образувал се е филм и това ви опакова. Това чувство ви опакова. Вие или замръзвате, или искате да избягате, или крещите и агресирате, даже удряте. Осмислете това. Винаги има изход. Аз диктувам, а вие дишате. Ще разбием тези механизми. Ще ги изгорим. А сега поемете въздух и задръжте, като насочите вашето внимание над фонтанелата, над главата. Задръжте колкото ви е удобно. Задръжте. А сега изпуснете. Доведете вашето дишане до много финно, повърхностно дишане. Чисто облегчение, че не се налага да дишате толкова силно, а на всичко горе сега можете да го направите. Оставате бездиханни. Така, както заставате пред нещо, което е впечатлило съзнанието ви, до толкова, че вие оставате без дъх от възторг. Енергията на възторга. Животът е чудо. И вие се наслаждавате се на тази приказност. Как е възможно? Кой го създаде? Ето отговора. Вие успяхте да оцените и да вдъхновите нещо, което Творец е създал чрез мен, чрез вас. Чрез множество вибрации на различни живи и неживи същества. Ето, че вие го видяхте и го забелязахте и се възторгнахте.
Ето ви една идея. Винаги, когато нещо ви притисне, спомнете си, животът е чудо. Животът е чудо и е създадено от някаква висша сила. Кой създаде звездите? Небето, това просторно небе и тази земя, по която ходим. Тези цветя, които така ухаят. Тези прекрасни хора, които пеят и се смеят, а също и тези, които негодуват. Всички те са едно и също нещо. Те са чудо. Какви са вашите емоции? А сега наблюдавайте тялото си. Наблюдавайте дясната, лявата половина. Те са проявление на Твореца във вас. Те са проявление на блокажите и на струите, които текат спокойно. Вие сте прекрасни. Правете това дишане и мислете върху темите, които ви зададох. Дишайте спокойно. Дишайте спокойно. А сега искам да ви попитам какво е осъзнатост. Кои хора са осъзнати? Кога се случва осъзнаването? Благодаря ви. За осъзнаването ще поговорим следващия път. Благодаря ви.